बात करना बात कर देना Ти какво си спомняш от времето, когато си бил малък? Гледаме до там. Да, двама мъже. Заедно. Много са сладки, не съм ги брал. Сериозно? Къде ги направя? Как откъде бе, чичи? От Бостана, откъде да са? Питай. Питай. Ти не си от тук. Нали, господин? Не. Сладко е. Аре бе, приятел! Не, забрави. Аре бе, виж ме на какво прилича, така не мога да се прибера в сиропиталището. Нали ще ме питат какво съм правил и какво ще кажа? Моля те. Да ми сложиш един пукаш. Гърци. Не съм от Гърция, тук съм си. Баща ми построи този етаж допълнително, за да мога един ден, като имам семейство, да съм самостоятелен. Ей, приятел! На опашката... Добре. Стига с това, добре, разбрах. Като кажеш цялата азбука, ще ми дадеш и бъкшиш. Абавага, дай за. Айде, слава. Аз го познавам. Аги, това, вземи. Вземи та, Диня, сложи ги в трактора, хайде. Такава къща съм виждал само по турските сериали. ¿Cuánto más te vas a quedar? No era para unos días nada más. Sabes, me quedaré un poco más. Ah, sí. Bueno, mira, haz lo que quieras, te da igual todo. Ya hablaremos cuando vuelvas, ¿eh? Me tienes que ayudar un poquito más en casa. Чичо, почерпи една цигара за бъкшиш. Какъв бъкшиш, бе? Те не се служат бъкшиш. Кълъма на опърсата. А на дъмно? Благодаря. Пането е там. Тихо. Аз се запомних тебе. Пак ще се видим. Добре, извинете, имате ли билети от националната лотария? Разбира се, от кой искаш? А от националните? Националните? Да, два, ако обичате. Ти, Къл, имаш ли 2 часа през нощта, е? Извинявай. Стой. Ще ми пуснеш топлата вода?
Няма начин да не запали. Нали аз го ремонтирах. Магически плодове, Елдорадо, златна рибка, златна седмица, златни пирамиди. Всичките са национални. Ти от кой искаш? Света, много мъки съм видял, но очите твои ще ме изгарят. Прочинаните си, тези парите си. Я ли ми поставя? Благодаря. Ей, приятел! No? Добър ден, майсторе! О, чуженеца! Аз казах ли ти, че пак ще се видим? Дай от тук, не виждаш, че пречиш. Майсторе, добър ден! Чакай, че това копеле ще му удари сметката после. Айде да пием по едно кафе. Но ти черпиш. Защото аз само Диня мога да те черпи. Някакъв проблем има? Ясно е, че Есин е твоя приятелка. Ще се виждате, разбира се. Но Какво търсиш? Имаш ли някаква работа за мен? Работа, като за тебе. Каква работа за тебе? Аз съм фризьор. Искам да отида в чужбина и там да работя. Даже единия не мога да те черпи. Как си? Конето се някой гледа отгоре. Аз ще трябва да тръгна, че бързам. Баща ми ме чака. Стой, къде тръгне? Почерпи по едно кафе, пък ще сходи цигара, имаш? Фризьор. Какво правиш? Ами, ако не стане това с фризьорството, да си имам друг майсторовод. Да отида в Германия там да работи, там е пълно с турци. Турция, а? Мигранти, така като цяло. Така като цяло цигани. Имаш ли Фейсбук? Как ти беше името? Виктор. Аз съм Люмен, тук съм роден. И аз съм роден тук. Виктор кой? Виктор Калоянов Петров. Ще може ли да го напишеш? Трябва да пращам на моята Лиана, ще ме прави баща. Ти не си ли твърде млад да ставаш баща? Искам сина ми да ходи и на детска градинка, майсторе, да се облича. Да се махаш от тука! Махаш се от тука веднага! Ти пръста мозъка ще ми нацъваш сервиза! Плодите ми са като плъхове! Тебе ни черепа един плъх по-малко! Виж, това е моя Фейсбук. Вчера качих нови снимки от събора на съседното село и сега една немска ми говори. О, испанеца! В Шале си дошъл? А не, брано си с Харлите. Ами, това момиче, качва ли си вече? На мотора имам предвид. Хайде. Защо така, майсторе? Аз съм ушил да ти се предавам за чирак! Ей така, ще свършиш и ти измет! На това съм се вози. Има чувството, че си се качил горе в рая. На мен не ми се ходи още в рая. Ти идваш от рая, бе, приятел. мангал. Ти познаваш ли го той?
Аз пък искам да надмина Рая, нали? Казва, че всичко трябва да се пробва. Виж история. Абе, това е жената ли? Не, една приятел. Приятел, ще чукаш? Вижте Герман. Голямо свинче. Кой ще ни усети се като на малко прасенце, но става. Що се криеш? По света много мъки съм видя, но очите твои още ме изгарня. Няма живот за мен, това дете не се роди живо и здраво. Да се учи, да кара БМВ. Искаш да те закарам? Още ме изгарят. Макс. Извинявай, прекалих с ракета. Направо съм го работа. Пусти на гонят при тебе, моля те! Ти махай се от тук, като ти мина от ракета тогава! И проклинам кните си, че изпих парите си. Молех се и учих се, как да те забравя. Винаги ти каквото клях, това трябва да стане! Искаш да подпалиш и къщата ни? Още не ми е минал тракията. Извинявай. Винаги се опънето да кадра, да, чо! Приятел на баща ти, знае ли нещо за пожара? Знае, че не е случайно. Споменах и остарява, но в сърце те нося. Цял живота с твой остава, а макар и прося. Не искам да изпадам повече в мъки. Едно време бях хлопе и правих какво ли не. Нямах какво е това. Сега е друго нещо. Имам жена, семейство, сърдял съм. Какво имам? Ти си моето имане, ти ми взе душата. Ой, ангеле, моя сладка мъка. Тук ли ще спиш? Тия говеда братите на Ляна ме напиха. Извинявай. Един ден ще имам като това часовник. Мъдрите да си го купи. В Мадрид може да не познаваш никого, но ако седнеш на кафе в някое барче, пълно с хора, макар и никой да не те познава и ти да не познаваш никого, не се чувстваш чужд. Аз в това село познавам всички ме познават, но винаги съм си чужд. Викат ми цигани заради горещо. Ако те изкарат така тя ден като мене, те ще свикат така. Защо избяга оная вечер от банята? Ами ти... Кога бяха в Испания?
Аз не бягам, аз си отивам. Ами, и аз не избягах. Отидох си. Разкажи ми за Испания. Ако не ходи на училище, ще му подпаля бузито, че Мари си не ми трябва да стане като тебе. Възпитан, ама точно баш като тебе искам да е. Като мен. Какво се оплакваш? Всичко имаш. Знаеш ли, понякога преди да заспя си представям, че родителите ми никога не са се разделяли. И си представям, че идвам в тази същата къща. С сина си. Представям си, че съм баща. И че идвам тук с детето си и с моя приятел. Майка ми и баща ми си играят с внучето си, щастливи са. Понякога си представям, че идвам тук с моя приятел Хосе. Понякога си представям, че съм с друг мъж. Фантазира, че си с друго гадже. Аз си мислех, че си фантазирам, че съм баща. Съм добър с Хосе. В Мадрид се срещам с други момчета. Като всеки българин. Кръшкаш, нищо особено. В Мадрид се срещам с непознати момчета, които знам, че никога повече няма да видя след това. И след всяка среща умирам от глад и влизам в някой Макдоналдс и преяждам с хамбургери. Винаги го правя. На какво има вкус един хамбургер от Макдоналдс? Аре стига, ти си го обичаш него, какво се плашиш? Ами ти какво сънуваш нощем? Мечтата ми е да има фризьорски само в чужбина. Далеч от тук. Както повечето българи, значи нищо особено. Чакай, спокойно. Чакай, спокойно. Спокойно. Тук съм спокойно. Това не те ще ме спаси. Спокойно.